И здравейте хора, днес ще снимаме на Brawl Stars. Само ако тази тъпа игра ми зареди, майко ще стана щастлив. Но преди това ще ви кажа да се абонирате, да лайквате и всичко ще стане много по-добре. Да видим какво става. Имаме нов абонат, значи ще продължим от клипа. Сега моля ви, вижте готиния клип. Така. Избрахме най-накрая. Какво? Така. Sneaky time. Няма да видим без този профил. Без и този. Този профил са. Чакай малко, ама съм на него. Нинджа топнала се в опашка на 2 килограма летен захар в главата си. Майко. Fly free, my pretties! Sweet nectar! В днешното видео ще събираме джем. В днешното видео в това видео ще съберем тия там при плея стардроповете. Да бе, винаги ги забравям. Ще съберем стардропове и поне ако се падне епик или митик или легендари, видеото автоматично ще свърши. Това предизвикателство, ако се паднат за половин час, айде, митик или легендари, тези двете, ако се паднат за половин час, само по един, видеото автоматично ще спре. Затова нека да започваме да фармиме. Така. Почваме, когато станат 4 минути, за да знам. Така просто. Да, чакайте, ще си пусната. Времето почна бързо да почваме. Бързо. Го. Времето започва. Аре, старт. Аре, изберите някой. Хайде бе. Така. Аре и другите отбори. Хайде бе. Така. Хайде, бързо. Go. Somebody call for Surge! Somebody call for Surge! Едгар се мисли за про. Папа!
Ahaha. Ring. Forever. Duper. Legendary. Oh!